Hello, обичам, здравейте, аз съм DLB Games и днес ще опитам да ям вафла с различни други сосове, продукти. Добре, ето малко ми остана от вафлата боровец. Имам я, чупа ям на малки парченца, за да мога да усещам вкусовете. Добре, имам и такова вафла боровец, така че взимам кашкавал. Първо с кашкавала мисля, че следващия е най-вкусен, защото тук имаме чили. И чакайте. Подявалите как да го... Горчица, айде. Чили. Така. Чекай много чупим. Окей. Така. Още малко. Слагаме това. Така. Не знам, човек. Гадно е. Я ми сок Йоси. Дуря. Най-якия чай. Най-якия. Да мога да преглътна човек. Като го стои от 2 дена. Подявалите горчицата. Това е ужасно е, човек. Дай първо с чилито. Люта вафла. Чакайте малко. Чакайте, вие не виждате как сипя. Като ми тепери, човек. Аз го сипах и сега ще ви покажа. Видяхте? О, мого! Това, което обича люто, много ще му хареса, човек. Дори къде аз обичам човек люто, аз го хареса ми. Продължаваме. Боровец вкарваме в моето видео. Норени една уникална вафла, купувайте си. Но пак ви казвам, това, което обича люто. И моето желе върху учебника по история. Мамка. Сега ще така номер. Мамка. Здравейте. Една секунда се връща. Обратно съм тук. Директно започваме вече с горчицата. Боровец. Горчицата е една национал горчица. Чилито е на биосет. И това не знам какво е. Боровец на... Добре, боровец. Морени на престиж, мисля, че беха. Не знам. Чупа малко. Малко горчицата е гадна, човек го чупа. Добре, окей. Отваря. Така. Не съм попала. Да, съм 20 кит компите, баца. Малко. Не, много. Това има газ.
Това бати ми прилича на такова на... Вече пукнеме. Затваряме. Che buono! Ще повърна. Пата това нашите как да ядат, бе? Сега ще пукнем. Виктория Пауър, спаси ме. И окей хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се ви е харесал. Абонирайте се за канала ми. И чао!